Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни от 10 февруари. С 245 е намалял броят на учениците в края на първия учебен срок в Шумен спрямо началото му. Повече от половината са заминали в чужбина. Все повече шуменци се отопляват на дърва. Само през януари в горското стопанство са подадени молби за близо 1500 кубика дърва. Станции, наричани мълчугани от шуменската детска градина Пчелица, поздравиха кметски екип по повод деня на Свети Харалампий. До 85 деца са напуснали училищата в Шуменска област, за да заминат в чужбина през първия срок на настоящата учебна година. Според данни на Регионалното управление по образованието в града, броят на учениците в края на срока е намалял с 245 спрямо началото му. От тях 46 са преминали и в друга форма на обучение, а 34 са отпаднали заради системно неявяване в клас. Първият срок в Шуменско приключват общо 17 475 ученици. Продължаваме с данните на Държавно горско стопанство в Шумен сочат, че все повече хора избират да се отопляват с дърва през зимните месеци. Към 31 декември 2016 година за изпълнение са останали 1189 молби на граждани и още 118 от предходната 2015 година. Те са за общо 11 636 кубически метра дърва за горене. От горското стопанство уточняват, че в момента все още се доставят заявените количества дърва, поръчани в края на 2015 година. Репортерска проверка установи, че най-доволни от продължителните застудявания са собствениците на борси за дърва заради завишения интерес към твърдото гориво. Търсенето продължава още една седмица, се надяваме, докато времето е по-лошо така. Но дърва има, така че хората да не се притесняват. Тая година не сме останали без дърва. Да, търсенето е по-голямо от други години. Даниел Маринов коментира, че предходните години хората масово са купували дърва за огрев още през лятото. Заради сравнително по-топлите зими през 2014 и 2015 година обаче, търсенето на твърдото гориво през лятото на 2016 година намалява. Всеки викаш няма да има зима, ама ето няма зима. Ние сме доволни от зимата. Най-търсените дърва за огрев са от видовете габър и бук. Все повече шуменци се отопляват на дърва. 167 молби за близо 1500 кубика дърва са подадени в Държавното горско стопанство само през януари, съобщават от ведомството. През миналата година около 2000 физически и юридически лица от община Шумен са избрали дървата пред останалите начини за отопление. Намаляват нарушенията на територията на Държавното горско стопанство в Шумен. През 2016 година са извършени 3500 проверки, от които над 1600 са на територията на сечища. Проверени са близо 1200 превозни средства, 460 физически лица, както и над 1000 проверки по лова. Съставени са 26 акта, 30 констативни и 2 предупредителни протокола. Задържани са 10 моторни превозни средства и каруци, 6 ловни кучета и 12 кубика дърва за огрев. Констатиран е един случай на бракониерски лов и са установени 9 блъснати и убити животни вследствие на катастрофа. Продължаваме с новините. Семинар за агресията, автоагресията и тревожността при тинейджерите проведоха днес специалисти от регионалната здравна инспекция в Шумен. Поводът са все по-честите случаи на хора, които посягат на живота си. Според данни на регионалната здравна инспекция, 72 шуменци са посегнали на живота си през 2016 година. Две трети от тях са жени, но има и деца. С фатален край са завършили 8 опита за самоубийство. Най-често шуменци са посягали на живота си чрез използване на медикаменти. С цел превенция на подобни случаи, от здравната инспекция проведоха семинар с педагогически съветници от шуменски училища по темите за агресията и тревожността. Агресията и тревожността присъстват навсякъде в ежедневието в всички групи от населението целеви. И целта не е да ние като обучители, да обучим обучители, а също така е да направим паралел, т.е. връзка с педагогическите съветници, които могат да ни помогнат на нас за едно бъдещо обучение на ученици, като
избегнем нежелан ефект, а по-скоро да помогнем на децата. Да изразя своята тревожност, да разберат, що е агресия, автоагресия, как може да се помогне, към кого да се отнесат. Агресията при децата може да е породена от минали психологически травми, като развод на родителите, домашно насилие или различен вид тормоз. Агресията може да бъде както физическа, така и вербална. А най-лошата е автоагресията, която е насочена, т.е. навътре в самия, към самия себе си. Най-честия изход е летален или т.е. самонараняване, мисли за самоубийство и изпълняване на подобни мисли. Семинарът е част от Националната програма «Превенция на самоубийствата в Република България». Откриха тяло на мъж в къща на улица Гостивар в Шумен. Сигналът е подаден от негови близки около обед днес. На място пристигнаха шефовете на областната дирекция на полицията и районното управление в Шумен Елчан Расим и Илян Николов, окръжният прокурор Маргарита Георгиева, криминалисти и съдебен лекар. След огледа стана ясно, че мъжът сам е сложил край на живота си. Около 11.30 часа днес близък подал сигнал, че не може да влезе в къщата, където под наем живеел 78-годишният мъж. Собственикът на имота отключил и двамата открили тялото на възрастния мъж с кръв и рани по ръцете. Заради това, че е имало кръв по него, е така дошло съмнението за насилие. Веднага е сформирана група от криминалисти, вещи лица, прокурори, съдебен лекар и е извършен оглед на място. Мнението на съдебния лекар е, че данни за насилствена смърт няма. 78-годишният мъж страдал от различни заболявания. Едва вчера бил изписан от болницата след преболедувана пневмония. Вероятно заради това мъжът е решил да сложи край на живота си, като е прерязал вените на китките си. И още от репортерите на телевизия Шумен. Екскурзии до романтични дестинации избират най-често шуменци в навечерието на Деня на влюбените, Свети Валентин. Туроператорски фирми предлагат атрактивни пакети за предстоящите великденски празници. Романтичната атмосфера на Париж, Верона и Барселона е сред предпочитанията на избралите празничните пакети за Свети Валентин. Френската столица е в топ дестинациите съвсем заслужено. Екскурзията в Париж по време на Свети Валентин се казва Париж Мон Амур. По време на това такова посещение влюбените могат да вечерят в типично френско бистро, да направят една прекрасна пешеходна обиколка с екскурзовод, който да им разкаже всички забележителности, ако решат да посетят Версайл и една романтична разходка по Сена. В Барселона, освен обиколка на забележителностите, могат да се опитат едни от най-качествените испански вина. Забележителна е и Верона, градът на вечните влюбени Ромео и Жулиета. Екскурзията е евтина, достъпна за всички, защото се посещава. Посещава се Венеция и къщата на Жулиета в Верона. Така че има какво да преживеят младите влюбени хора в тези градове. Вече са в ход и записванията за великденските пакети, където изборът също е голям. Приятното е, че можем да предложим тази година Санторини за Великден от Варна, с полет от Варна. Прага с полет от Варна, това е една удобна възможност за пътуване от близкия до нас град. Така че са в ход продажбите. Ние сме ги популяризирали, рекламирали. Има програми, които са така са много достъпни, с автобус до Охрид, до Македония, до Румъния, до Албания имаме за Великден празници. Така че изборът е много богат. Да търсят услугите на лицензирани туроператори, да сключват договори преди пътуването и да се възползват от застраховката отмяна на пътуване са съветите към решилите да се отправят към близки и далечни дестинации. Мед питка и ръчно изработени медни бомбони подариха деца от детска градина Пчелица на кметския екип в Шумен. Повода е деня на Свети Харалампи, покровител на пчеларите. Станции и наричания децата поздравиха кмета, заместниците му и служителите в общинска администрация. Те изпълниха ритуал за здраве, в който пресъздадоха традиции за деня на Свети Харалампи, християнският светец, лечител и покровител на пчеларите. Мълчуганите символично изметоха болестите от общинската управа и пожелаха на всички здраве и благоденствие.
Кметът Любомир Христов подари на децата турбички с лакомства и пожела да са постоянни и трудолюбиви като пчеличките. Аз ви пожелавам да сте много здрави. Кои от вас до година ще бъдат ученички? Или тази година? Всички? Охо, много. И ще бъдете най-добрите ученички, нали така? 1148 години от успението на Свети Кирил Славонобългарски ще бъдат чествани в двора на Кирилицата в Плиска. Това съобщи за телевизия Шумен кметът на Каспичан Милена Недева, като поясни, че общината е съорганизатор на събитието. Честването на годишнината от успението на Свети Константин Кирил Философ в културно-историческия комплекс в Плиска ще започне от 10.30 часа с молебен. Специални гости към този момент, които са потвърдили участие, е Станка Златева, известна наша спортистка, състезател по борба, Володя Стоянов, който е скален изпълнител. Ще присъства генералния консул на Руското консулство от град Варна. Очакваме молебена да бъде услужен от него високо просвещенство Варненско-Великопреславски митрополит дядо Йоан. В деня на честването ще бъдат поднесени венци и цветя пред паметника на светите братя Кирил и Методий. Програмата включва рецитал на патриотични стихове, похвално слово за свети Кирил и музикални изпълнения. Поканата да присъстват на събитието е към всички жители и гости на общината. И още едно предстоящо събитие в община Каспичан на 14 февруари. С общоградско веселие ще бъде отбелязан празника на лозарите и винарите Трифон Зарезан. От 12 часа на площада пред читалището ще се проведе конкурс за най-добър винопроизводител. Ще има и богата музикално-танцова програма. В следващия репортаж ще ви потопим в фолклорното творчество на професионалния ансамбъл Мизия от град Търговище. Ансамбъл Мизия е с 55 годишна история. Професионален състав е от 1993 година. Той е най-младият и най-малоброен професионален фолклорен ансамбъл в България, но е един от най-успешните, с много участие и награди от международни конкурси. Главният художествен ръководител на ансамбъл Мизия е изявен хореограф и заместник-председател на Съюза на музикалните и танцови дейци. Опитваме се да правим фолклор от автентичния избор, опитваме се да модернизираме фолклор, опитваме се да общуваме по нов и нетрадиционен начин с публиката, опитваме се да доказваме, че все пак танца не е просто танцуване или движение на части от цялото на артистите, а танца е общуване с душите на хората основно. Предаването «Фолклорен гердан» на телевизия Шумен, което можете да гледате в сряда от 20 часа, ще имате възможност да проследите още за творческия път на ансамбъл Мизия. Разнообразие от картини, така е озаглавена новата изложба, подредена в художествената галерия Петър Персенгиев в Нови пазар. В залите посетителите могат да видят 39 платна маслена живопис и акварел. Картините, представени в изложбата, са от фонда на галерията. Техни автори са майстори на четката от Нови пазар, Шумен и Русе. Посетителите могат да се докоснат до творбите на Кръстю Петров, Петър Дочев, Тони Райчев, Васил Камонева, Асен Терзиев, Павел Друмев, Велислав Василев, Явор Витанов и други. Част от представените в изложбата картини са дарени, а останалите са откупени. Общинската художествена галерия в Нови пазар отваря врати през април 1975 година и носи името на известния художник, роден и творил в града, Петър Персенгиев. Събирателската дейност започва с основаването на културния институт, като днес фонда наброява близо 1100 картини, скулптури и пластики, дело на местни творци и техни колеги от страната. Ежегодно в галерията се организират както множество изложби, така и различни културни събития.
Обявени са избирателните списъци за предстоящите парламентарни избори. Те са публикувани и на интернет страницата на община Шумен в раздел Парламентарни избори 2017. Там и на номер 0800 184 33 гражданите могат да направят справка по ЕГН или адрес за номера на избирателната секция, мястото на гласуване. Срокът за подаване на заявления за отстраняване на непълноти и грешки в избирателния списък е до 18 март. Избирателите, чието постоянен и настоящ адрес са в различни населени места, могат да поискат да бъдат вписани в списъците по настоящ адрес до 17 часа на 11 март, като подадат заявление до кмета. Заявленията се подават на гише номер 5 в информационния център на община Шумен. И в края на емисията поглед към водещите теми от деня. С 245 е намалял броят на учениците в края на първия учебен срок в Шумен спрямо началото му. Повече от половината са заминали в чужбина. Все повече шуменци се отопляват на дърва. Само през януари в горското стопанство са подадени молби за близо 1500 кубика дърва. Станции, наричани мълчугани от шуменската детска градина Пчелица, поздравиха кметския екип по повод Деня на Свети Харалампий.